Добър ден на всички! Казвам се Михайла Георгиева Янева и днес ще ви представя изкуствен интелект и интернет на медицинските неща. Ще разгледаме как тези две технологии работят заедно, какви са тяхните приложения в здравеопазването, както и предизвикателства и бъдещи тенденции, които може да очакваме в областта. Тема, която е наистина актуална, тъй като изкуственият интелект и интернет на медицинските неща предоставя невероятни възможности за подобряване на диагностиката и лечение в съвременното здравеопазване. Нека да започнем! Какво представлява Artificial Intelligence of Medical Things? Това е иновативна концепция, която съчетава изкуствен интелект и интернет на медицинските неща, за да революционира здравеопазването. Тази концепция позволява на медицинските устройства да събират, предават и анализират данни в реално време, докато AI обработва тези данни и предоставя персонализирани решения за диагностика и лечение. Artificial Intelligence of Medical Things помага за автоматизацията на различни процеси в здравеопазването, осигурявайки по-точни прогнози и оптимизиране на медицинските услуги. Защо изкуственият интелект на медицинските неща е важен? Изкуственият интелект на медицинските неща използва свързани медицински устройства, интелигентни алгоритми, които значително подобряват диагностическото лечение и мониторинга на пациента. Технологиите помагат на лекарите да правят по-точни прогнози, а пациентите получават персонализирано лечение на база от реално време данни. Позволява оптимизация на здравни процеси, като автоматизира много аспекти на грижите и диагностика, което води до намаляне на разходите и по-ефективно използване на ресурси. Въпреки че началните разходи за внедряване могат да бъдат високи, дългосрочните ползи включват по-ниски разходи и по-ефективно лечение. Също така, с помощта на дистанционно мониторингови устройства и телемедицина, изкуствен интелект на медицинските неща прави медицинските услуги по-достъпни за хора, които нямат лесен достъп до болници и клиники, като намалява необходимостта от физическо присъствие. Това осигурява по-добро здравеопазване за хора в отделни или слабо обезпечени региони. Как AI и EOMT работят заедно? EOMT включва мрежа от свързани медицински устройства, които събират и предават данни в реално време. Такива устройства измерват жизненно важни показатели като сърдечен ритъм, температура и кръвно налягане на пациентите, предоставяйки ценни данни за тяхното състояние. Тези данни се използват за мониторинг на здравето на пациентите и осигуряват информативност в реално време за лекарите и медицинския персонал. Изкуственият интелект в здравеопазването анализира тези голями обеми от медицински данни, като използва машинно обучение и други алгоритми за анализи на данни. AI може да обработва медицински изображения, като например рентгенови снимки и MRI скенери за ранно откриване на заболявания. Освен това, AI може да използва данни от EOMT устройства за персонализиране на лечението, като предоставя индивидуални терапевтични подходи, основани на генетични данни и събирани жизнени показатели. Приложение на AI OMT. Първа точка – дистанционно наблюдение на пациенти, Remote Patient Monitoring. Това са преносими устройства като смарт часовници и фитнес гривни и електрокардиографски монитори. Те играят ключова роля в наблюдението на здравето на пациентите. Те измерват нужни жизнени показатели като кръвно налягане, пулс, кислородна сатурация и кръвна захар. AI анализира събраните данни в реално време, като предоставя предупреждения за потенциални здравословни проблеми, което позволява навременна намеса и персонализирано лечение. Такива примерни устройства са Apple Watch, Fitbit, Smart Pacemaker. AI идентифицира аномалии с висока точност, което води до по-точни диагнози. Освен това, изкуствен диалект на медицинските неща е способно на ранно откриване на заболявания като рак, диабет и неврогенетични заболявания, което позволява навременна интервенция и предотвратяване на усложнения. Трета точка – телемедицина и виртуални асистенти. Телемедицината предоставя възможност за дистанционно наблюдение и консултации с лекари. Като AI се използва за чат-ботове и виртуални асистенти, които автоматично предоставят здравни съвети,
и насочват пациентите към съответните специалисти и така се улесняват административните процеси. Телемедицинските платформи позволяват на лекарите да поставят диагнози и да предписват лечение от разстояние, което същевременно осигурява бърза реакция и високо качество на обслужването. Четвърта точка – автоматизация на болничната среда. В болниците AI и роботи играят важна роля в оптимизацията на ресурсите и работата. Роботите се използват за задачи като дезинфекция, доставка на лекарства и асистиране в операции, което намалява рискове от човешки грешки и увеличава ефективността. AI също така управлява болничните разходи, персонала и наличността на медицински консумативи, като осигурява по-добра организация и спестяване на ресурси. Роботизирани медицински асистенти. DaVinci Surgical System е един от най-популярните примери за AI асистирани роботи в хирургията. Тези роботи предоставят на хирурга по-голяма прецизност и контрол по време на операцията. Системата използва миниатюрни инструменти и висококачествени изображения, което позволява на хирурга да извършва по-малки инвазивни операции с минимален разрез, което води до по-бързо възстановяване на пациента и по-малко болка. Автономните медицински помощници, поддържани от AI, играят роля в обслужването на пациента и оптимизацията на медицинските процеси. Тези роботи могат да извършват различни задачи, като пренасяне на лекарства, извършване на рутинни медицински прегледи и помощ в процеса на грижа за пациентите, като същевременно намалят натоварването върху медицинския персонал и увеличават ефективността. Роботите за рехабилитация и помощ в грижи са оборудвани с AI технологии, които адаптират лечението към индивидуалните нужди на пациента. Те могат да извършват функции като физиотерапия, помощ при мобилност и мониторинг на напредъка на рехабилитация. Тези роботи предлагат персонализирани рехабилитационни програми, които ускоряват възстановяването след инциденти или операции, като същевременно предоставят на пациента усещане за по-голяма автономия и комфорт. Изкуствен интелект на медицинските неща и биологични данни в биоинформатиката. UMT събира биологични данни в реално време. Носими устройства, медицински уреди като смарт-часовници и други медицински устройства събират данни за генетични показатели, жизнени функции и биомаркери. UMT устройства събират данни за кръвна захар, артериално налягане, холестерол, които се комбинират с генетична информация за по-добро прогнозиране на рискове за заболявания. Изкуственият интелект обработва генетични данни от секвениране на ДНК, като открива мутации, гени на устойчивост на заболявания и възможни предразположености. AI алгоритми анализират генетични тестове за откриване на рак, като същевременно идентифицират кои терапии са най-подходящи за конкретния генетичен профил на пациента. Персонализирана медицина чрез изкуствен интелект на медицинските неща. Събират се данни от IoMT устройства и геномни изследвания, които AI анализира, за да предложи персонализирани лечебни планове. Нека да дадем пример. Събираме на данни от носими устройства за мониторинг на диабет в комбинация с генетични тестове за създаване на персонализирани терапии, които съобразяват както настоящето състояние на пациента, така и генетичната му предразположеност. AI и IoMT в откритие на нови лекарства. AI комбинира генетични биологични данни от IoMT устройства, за да предсказва ефективността на нови молекули и лекарства срещу специфични генетични мутации. Предизвикателства в изкуствен интелект на медицинските неща. Събирането на медицински данни в реално време чрез IoMT устройства създава сериозни рискове за поверителността и сигурността на тези данни. Липсата на адекватна защита може да доведе до изтичане или неправомерно използване на чувствителна информация. Криптирането на данни и защитата на лична информация може да бъдат основни приоритети за здравните институции и технологичните доставчици, за да се предотвратят кибератаки и измами. Интеграция и съвместимост. Много от съществуващите IoMT устройства и AI приложения не са напълно съвместими помежду си, което създава проблеми при интеграция на различни системи.
За да функционират ефективно в здравеопазването, тези технологии трябва да се интегрират в единна платформа с осигурена съвместимост между различните устройства, софтуер и база данни. Без ясни стандарти и регулации може да възникнат проблеми с обема на данни и взаимодействието между различни медицински технологии. Още една отрицателна черта е високата цена на внедряване. Развитието и внедряването на AIoMT технологии често изисква голями инвестиции в ново оборудване, обучение на персонал и поддръжка на новите системи. Това може да бъде сериозно предизвикателство за малки и средни болници или здравни заведения с ограничени бюджети. Още един минус е високата цена на внедряване. Развитието и внедряването на AIoMT технологии често изисква голями инвестиции в ново оборудване, обучение на персонал и поддръжка на новите системи. Това може да бъде сериозно предизвикателство за малки и средни болници или здравни заведения с ограничени бюджети. Въпреки че AIoMT обещава значителни икономични и дългосрочен план високи първоначални разходи, могат да възпрепятстват широкото му възприемане, особено в развиващите се региони или по-малки здравни институции. Нека да разгледаме и последната точка – устойчивост и етика в AIoMT. Развитие на етични стандарти и регулации за използването на AI в медицината, като се гарантира приватност на данни и достъпност на технологии. Устойчиви решения, което ги правят и OMT и AI, ще се използват за да подобряват устойчивостта на здравни системи, като се намалят разходите, се оптимизират ресурсите. Трета точка – AI в биоинформатиката за откриване на нови лекарства. Ще имаме моделиране на молекулярни взаимодействия. Също така AI-Driven Drug Discovery, това са технологиите, ще ускоряват процеса на разработване на лекарства, като анализират голями обеми данни и откриват нови потенциални терапии. Втора точка – персонализирана медицина и геномика. Геномиката в реално време, UMT, устройства ще събират генетични и здравни данни от пациента, AI ще го анализира, за да се предложат персонализирани лечения. Биоинформатика и открития. AI ще ускорява геномните изследвания и ще помага за откриването на нови биологични маркери и лекарства. Предсказването на бъдещи здравни състояния. AI и OMT ще могат да предсказват бъдещи здравни състояния на база на генетични и физиологични данни. Нека да поговорим за бъдещето на UMT и биоинформатиката. Първа точка – имаме еволюция на UMT и AI в здравеопазването. Нещо, което може да се направи е интеграция с 6G технологии. Това е ожесточена комуникация и ниска латентност за реално време и за обработка на данните от UMT устройства. Също така виртуална болница, която да е интегрирана с UMT и AI, за да се създадат умни болници, които ще могат автоматично да диагностицират и лекуват пациенти, като оптимизират здравните ресурси. Изкуственият интелект AI и интернет на медицинските неща се обединяват, за да предложат революционни възможности за бъдещето на медицината. Технологиите AIoMT вече променят начина, по който диагностицираме, лекуваме и следим здравето на пациентите в реално време. Събирането и анализа на данни чрез свързани медицински устройства позволява персонализирани лечения, по-ранна диагностика и прогнозиране на заболявания, което води до по-подробно качество на здравните грижи. Тези иновации предоставят нови възможности за здравни системи, които стават все по-интелигентни и адаптивни към нуждите на пациентите. Въпреки това, внедряването на тези технологии поставя важни въпроси за етика, сигурност на данни, които трябва да бъдат решени, за да се осигури безопасността и справедливото използване на тези иновации. Ние сме на прага на нова ера в здравеопазването, в която технологията ще играе основна роля за персонализирането и по-добро здраве на всички.
Благодаря ви за вниманието.